Тръмп заяви, че ще се бори за връщането на сигурността, просперитета и мира в страната. Милиардерът увери, че като президент ще установи законност и ред в Съединените американски щати. Нашата партия ще се върне в Белия дом. Нашата страна ще си възвърне сигурността, благоденствието и мира. Ние ще бъдем страна на щедростта и топлотата, но ще бъдем също така страна, в която цари обществения ред. Тръмп обвини противника си от демократическата партия Хилари Клинтън, че наследството и като държавен секретар от първия мандат на президента Барак Обама се изразява в, цитирам, смърт, разруха, тероризъм и слабост. Той каза, че сигурността в Съединените щати е намаляла, а светът е станал по-нестабилен, откакто Клинтън е оглавила държавния департамент, а думите му бяха посрещнати с бурни овации в залата. Наследството на Хилари Клинтън не бива да бъде наследството на Америка. Проблемите, пред които сме изправени сега, бедност и насилие у дома, война и разрушение в чужбина, ще продължават, ако продължаваме да разчитаме на същите политици, които ги създадоха. Докато сме ръководени от политици, които не поставят Америка на първо място, то можем да сме сигурни, че другите страни няма да се отнасят към Америка с респект. Кандидатът на републиканците отново се обяви за изграждане на стена по цялата граница между Съединените щати и Мексико и за прекратяване на имиграцията от страни, компрометирани от тероризма.